И здравейте всички от VBOX, аз съм Minecraft Долна Лора, тук при мен е Голсе, че ние снимаме нашият 6-ти епизод май на Minecraft Epic Survival ни и започваме. Аз стоя в мината една дете наверх да видя кой е. Ху. Трябваше да отидем в оная другата, дето открихме в третия епизод. Имам май хубаво предчувствие, защото видях айрани други. Къде е? В нас мина дет наверх. Хубаво е, няма значение. Аз ще правя две кирки и аз заминавам към мините. Само ще слоя едни паржоли да се пекат и да хапна няколко паржоли, защото нищо не съм. То тук има кола, право ги слагам тия. Какво? А? Диаманти! Браво. 3 диаманта. Браво. Има и айрон. Не може да се своят едно в друго. Така. Добре, да се пикат, аз тръгвам. Първо обаче, първата ми работа във всеки епизод е да погледна фермата за растения и тук не може. И животните, това, овцете. Само да погледна дали са готови за стригане или не. What the fuck? Но лагаво е направеното и с животните. На следващия епизод ще направим портал към мапа. Добре. Намерих обсидиан, само трябва да я правя. Ще им разширя малко къщата, че много тясно. Окей. С кирката ком дърта. Що? Те я знам да я изхабя, аз имам една така непотребна. Май намерих дънджън. Аз се изгубих там. Това е после ще дойда пак да гледам тия животни. Вънка стана нощ, бе. Затваряй, ей. Те не излизат, те са някакви бъга. И някой ми пише в Skype. Който и да е да ми ще да се пише и не ми пука. О-о! Крипър! Идва към мен! Само не ми казвай, че си дръпче. Пред вратата. Пред вратата на къщата стои. Ще пробвам с някакъв начин да изляза. Абе, така няма ли лопатки, мамка му? Намерих. Какво? Тя малко тя. Ко намери? Такова. Кажи го, бе. Ко тако? На голд. Браво. Дай, начи. Мамка ви деда, вика ти там еш матки. Ох, го направих аз. Правих си една лопатка и... Ти ги няма. О, да, няма ги, да. Няма ги друг път. Крипъра остана малко да се взриви. Да, слава ти може да се...
Идва! О, да! Всичко зриви, идва в къщата, бързо е! Всичко се зриви. Всичко. Еми, да ти кажа, не видях много, защото бях умрял вече. Спокойно, стават такива фалови, няма страшно. Само не знам къде ще ма телепортне, до къщата ли някъде? Дано, ай, да отивам да поправим. А, да, в къщата ма телепортна. Нищо, само по първата стена отпреди, дето е. Е малко Не, аз ще го правя. Не. Сори, ама... Ще идам, защото аз слава ме ядосва и за малко да омръза. И малко един чест се е пръснал, се обрах работите. И без това имах малко да... Аре, давайте лава, запишвай се по... О, да, намерих нещо. Някакво тунелче. Не знам, човек, някакво тунелче намерих. Ама той не ми вдъхва на надеждата ти. Аз копая долу в къщата, омага. Омага. Така. Най го мразя този дърт, тук да ми се пречка. Ще я направя основите. Омага, какво правя аз, бе? Къщата ще е още по-голяма, да кажем да е тук някъде. Чай сега, ще го правим. Е така, и тук слагаме едно. Перфектна ще стане. Тук да запълня. Да. Ще я направя по-широка, човек. Окей. Слава за това цялата има. What the fuck, остава тук. Направо прави така. Цък. Малко се измести вратата, макар. Вратата е малко по-вляво. И тук така и това ма дразни. Така ще мамка до животинска шибана. Някой още да ми изкочи крипър, ще го разбия от бой. О, да! Само че не е крипър, аз ще го убия това. О, не! Само да не ме лагне. Лагна ми! Бре, го видал. Ще малко ротам в фирма. Да поговеда не пускай нищо. Нищо интересно не съм изгубил. О, не пак ли? Омага! Ме лаги ми като за световно, кой ще стане, умирам. Умрях. Перфектно, заради шибания лак. Мамка му. Сега ще го оправя, аз знам как. Защото на синглплеер игра с едни настройки, на мултиигра с други настройки. И забравям да ги сменя. Този епизод доста енергично така умирам вече за втори път бах момаките. Ако няма лак, аз няма да умра, човек. Ще виж. Ако иска. Аз яка мина за някаква лава я за... Малка му аре, бе. What the fuck? О, не. Къде съм? В къщата съм. Обаче трябва да се оправя настройките. Мамка ти. Извинявам се за... Да. Извините, че ми вода, но тя тази лава вече ме описва. Аре, бе, мамка ти. Чувай. Мамка ти шибана. Къде ми е меча, бе? Пак умрях! Фък! Въй ми докато си на... Абе, сега взем с един меч и не ми пука. Вече за трети път умирам.
Първия път крипър, втория път зомби, третия път пак зомби. Бахте тъп. Не зомби, ами даря от тия шибаните, сините. Сега си правя меч толкова си, влизам направо. Мамка е просто. Този епизод доста умирания имаш. Но мисля да приключа вече. What the fuck? What the fuck? Този епизод няма се казва Epic Survival, а пък Epic Fail. Може и така да се казва, защото доста епичен епизод. Тук има един меч, който трябва да ги довърша тя. То съм да ги щупя от бой, мама. Ако не ме лаги направо, ще го разбия този негър. Убил го. Мамка му. Ема го меча. Сега идва другия. Ала ме майка ти. Мати грозна. Пак ме лагна! Мърия, кучко. Да ге. Ала тук бе, мама ти. Нищо не пуска негара грозен. Сега си взема яранкерката всичко там. Този епизод май нямаше миния, имаше възстановяване след умиране. При мен има минимална сняг. Аз се запътвам към мината. От тук идват някъде тия шиманеци. От те и тук трябва да идват тия шибаняци грозно. Но това тук няма някъде да открием айран. Аз имам. По път имам. О, стига бе, кой това е грозното. Къщата ли си? Не. Опа. Мината съм. Що какво стана? Защото не знам къде съм. Ми телепортира се при мен, тя мината е до къщата близо. Не. Мини на гейм мод тогава. Да, аз да ги имат. Обаче не знам този епизод колко време стана вече. Отивам малко обаче аз да свърша. Аз това виждам тук си до мене. Да свърша някои неща в фермата за живот. На тия допитъци да им разширя къщата. Значи, намерих 21 айрон, 13 голд и 3 диаманти. Браво, ко. Също намерих и 8 лапис и 26 средства. Махай са, бе! Ще ги удрям, мама им стара. Аре, други епизод да направим портал към Ада. Може. Ако имаме... Направи диаманти на кирка. Има. И още нямам, но сега ще събера след това. Мама вере, тази тъпи. Достатъчно трева има, тя е мърши грозно. Къде си? В мината отивам. Добре, аз отивам в... Аз излизам от животинската ферма и... Тук
искам да приключваме епизода, отбирам бамбука и спирам епизода. Значи други епизод обсидиан. А? Други епизод ли да събира обсидиан? Да, другия епизод ще правим. Спери се. Добре, значи това беше от нашият 6-ти епизод, мисля, че. Или не, не знам точно, ще видя кое. По бройка ще проверя в това. И ще го напиша. Добре, това беше от нас. И чао! Чао.